Здравейте, аз съм Радо, вие гледате Love Guide и днес ще си поговорим за свършването при мъжете, по-специално за това, понеже много хора от всякъде ни питат, свършвам много бързо какво да правя, от една страна, от друга страна как да свърша. Така че нали, всеки наистина си е със своя проблем, ще ги разгледаме на два пъти, първо ще си говорим за бързото свършване, след това за бавното или изобщо за това дали да свършим. Първо ще си поговорим за това, за може би по-големия проблем или така поне по-известния в нашите среди. Свършвам много бързо какво да правя. Говорим за момчетата, нали? Нека да уточним, че не става дума за момичета, а за момчета. И момчета, има няколко различни неща, които може да направите с това да подобрите своят перформанс, така да се каже, по времето, когато правите секс. Нека преди да съм започнал с каквото и да било, да ви кажа нещо, което е много важно за вас самите, че това, че свършвате бързо, не трябва да ви кара да се притеснявате. Защото, щом свършвате бързо, значи сте се възбудили. Щом сте се възбудили, значи момичето е много хубаво или си е свършило работата, ако можем така да го наречем. Защото, наистина, тя възбудата е абсолютно натурална и това нещо, което не можеш ти да го контролираш. Щом си се възбудил и свършил бързо, значи се случва нещо много хубаво между вас. А сега за техниките, които аз ще ви препоръчам, които се надявам да ви помогнат да свършвате по-бавно и да се наслаждавате повече на вашия секс. Първо, започваме с мастурбирането, което е много важно, ако искаме да свършваме по-бавно, защото когато мастурбираме, ние сме сами със себе си и можем да си обърнем много повече внимание на нас и нашите чувства и да разберем точно колко бързо, точно колко бавно, колко настоятелно, за какво си мислим, какво виждаме пред нас, кое ни възбужда повече или по-малко, за да можем да се контролираме и да опознаем чувствата си точно в кой момент трябва да забавим или да забързаме. Второ, пак е свързано с мастурбирането. Би ви препоръчал, ако свършвате много бързо наистина, въпреки че сте се опознали, преди да правите секс, може спокойно да мастурбирате, нали, ако имате план днес да правите секс, преди да правите секс вкъщи или в банята, мастурбирате, за да бъдете по-спокойни, по-смирени и да имате повече време да се насладите на секса. Когато мастурбирате много пъти, ще забележите, че всеки следващ път свършвате по-бавно от предишния. Това се отнася и за секса. Колкото повече пъти правите секс, толкова по-бавно ще свършвате в него. Същата закономерност като при мастурбирането. Затова може да ги комбинирате. Ако ще правите секс, мастурбирате преди това и със сигурност по време на секс ще свършите по-бавно. Отваряме една скоба и искаме да ви кажем, че това да мастурбирате много или малко, нали, със сигурност трябва да се прекалява. Аз не ви препоръчвам да мастурбирате повече от два пъти на ден, без значение дали правите секс или не. Поведнъж на ден е средно нормално, докъм отговорно и препоръчително. Трето, вече правим секс и ни е много хубаво и усещаме, че ще свършваме. Няма никакъв проблем да забавим или директно да спрем. Ще кажеш, оп, съжалявам, много съм възбуден, искам малко да се успокоя, иначе сега ще свърша. Просто искам да имаме повече време и да се насладим по-дълго време на този момент. Нали, едва ли някой ще има нещо против това, ако и някой има нещо против, пък може да свършите на пук и да му покажете, че ето вие го можете. Но, пак не е много-много важно, но ако свършите много бързо, е много вероятно много бързо да може да възстановите и да продължите да правите секс, в което няма нищо лошо, а напротив, това би било супер издетствени. Тук идва момента да вкараме още една скоба, в която да обясним, че забавянето или спирането на секса в този момент не означава да станем от леглото и да отидем на тераста да изпушим една цигара. Като нали ние не пушим цигари, така или иначе. Става дума, че може просто да заместим действието секс с нещо друго интимно, от сорта на гушкане, галяне, целуване, дорална любов, пак да си обръщаме внимание на друг, но не по онзи начин, а по някой друг, който може да бъде и още по-стимулиращ за нашия партньор. Продължаваме с четвърти съвет, който е малко странен. Той е така, нали, не ви го препоръчваме, но ако се наложи, може да го използвате и него. Малко е тип американски пай, но в крайна сметка работи. Наистина, ако се наложи, може да го използвате и това е
да започнете да си мислите за някакви абсолютни глупости, за учителя по география, примерно, за кодешки изпражнения, за някакви такива неща, които да ви разсеят от тази цялата сексуално-интимна обстановка. Проблема е, че те наистина ще ви разсеят и малко ще си предсакате самото изживяване, но от друга страна, ако е много важно точно с този партньор да не се изложите, ако може така да се нарече, или трябва да задържите, да бъде да се прокажете като по-голям професионалист, това е един път, който може да вървите и да... Всъщност, и него може да го ползвате, да го пробвате, не ползвате, да го пробвате, когато мастурбирате. Вижте как ви се отразява, точно в момента, в който сте най-супер възбудени, започнете да си мислите за господина по география, да видим как ще подейства. Сега поговорихме си за бързо свършване, а сега можем да си поговорим малко и за тези пък, които не могат да свършат или имат проблем с това, което се дължи на няколко различни ментални състояния. Тук пак ще го разделим на точки и започваме с точка 1, която е притеснението. Притеснението е много чест фактор за това да не можем да свършим. Всеки човек сам се справя с притеснението. Това, което можем да ви препоръчаме, е да се опитате да си изчистите главата от всякакви притеснения, тип достатъчно ли ми е голям, добре ли се справям, дали тя какво си мисли, дали ме хареса достатъчно, там какво ще правя с тройката по физика. Мисъл, просто бъдете в момента, харесайте това, което правите, целувайте човека, прегръщайте го, опитайте се да влезете в тази любовна симбиоза, за която сте слушали, случило ви се да влезете, и просто бъдете там, отпуснете се. Пък дали ще свършите или не, в крайна сметка в тези ситуации не е чак толкова важно. Много по-важно е как ще си прекарате времето и колко внимание ще си обърнете в леглото. Втора точка. Както преди малко си говорихме за мастурбирането, че нали може да ви помогне да свършите по-бавно, за жалост то може да ви изиграе и лоша шега и да се окаже, че примерно това, че мастурбирате, ви възбужда повече от това да правите секс. Така че трябва да намерите баланса и със сигурност да не прекалявате с мастурбирането, защото наистина това са такива случаи, не изобщо редки. Много хора се прекаляват с мастурбирането и това им пречи да свършват докато правят секс, защото по някакъв начин секса не им е достатъчно възбуждащ. Така че намерете баланса между това да мастурбирате, да свършвате и да правите секс и да свършвате. Трета точка. Има много външни фактори, които ние не си мислим, че ни влияят, но всъщност много ни влияят. Това са неща от сорта на преумора, недоспиване, алкохола действа точно в обратната посока. Алкохола, нали, той ни възбужда, но физически ни действа така, че не можем да свършваме. Ако си приял с храна, така около кора да се случват тези работи, също е много трудно заради дейността по смилането на храната. Много енергия от тялото отива там, а не където ви искате този момент. Може да има хиляди притеснения за това дали ще си изкарате оценката на класното по литература, или пък майка ви е хванала, че не сте си оправили стаята. Такъв тип външни фактори отново влияят и пак по-скоро не трябва да си ги мислите, когато правите секс. Четвърта точка, мисля, че до четвърта стигнахме, вече не съм много сигурен. Правиш секс с някой, обаче той нещо не те кефи. И съм, нали, мислиш си, че ще бъде готино, че ще ти харесва, но в крайна сметка не ти е лицеприятен или пък нещо, самата химия не се получава. Това се случва, и то се случва често. Защото те хората се харесват, обаче когато започна да се целуваш дори с някой, може да се окаже, че вие всъщност не сте съвместими. А пък ако не сте съвместими, това да се целувате, това да правите секс, сте още по-несъвместими. Но да кажем, че ти си решил, че въпреки че не сте съвместими, ще продължиш да правиш секс. И естествено, че в тази ситуация по-скоро ще ти бъде много трудно да свършиш. Пета точка. В крайна сметка може да се окаже, че просто не може да свършите докато правите секс, или наистина толкова трудно свършвате, че отнема часове. В крайна сметка и това не е толкова лошо, защото може просто да се гордеете с това, че сте една секс машина и може да правите много време секс, при което, нали, вашата приятелка може да свърши 1, 2, 3, 5 пъти, зависи от нея също така. Така че поне тя може да бъде доволна и спокойна и щастлива. И сега едно, което е за
целият клип искам да ви кажем, че ако всъщност не може да свършвате нито когато мастурбирате, нито по време на секс, нито по принцип, най-вероятно трябва да отидете на доктор, уролог е вашия човек, ходете при него, разкажете му какво сте правили и защо не може да свършите, ще ви каже той. Аз съм Радо, вие гледахте Love Guide. Много се надявам да сме ви били полезни с всички тези наши малки съвети по тези две теми. Пишете ни дали наистина сме успели да ви помогнем. Чао!